Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, продължава гала вечерта Savages Kickboxing Шумен 2019, дебютно издание. Поредната среща от програмата е международният сблъсък между Никола Николов, представител на домакините от Шуменска крепост, срещу сърбинът Милош Йованович, категория до 75 кг. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново е Пламена Димова. След кратък отдих, сега е готова да оцени по достоинство този сблъсък между, бих казал, не България, ами Шуменска крепост и Сърбия, тъй като следващият двобой отново представителка на домакините ще излезе срещу западната ни съседка. Сега обаче да отделим необходимото внимание на, както и ти каза, поредния представител, който излиза с трикольора на гърба, Никола Николов от Шумен. Имаш ли наблюдение върху неговата игра? Не, аз не познавам този състезател, но тъй като среща е международна, исках и да кажа, че сърбите по принцип са едни от най-добрите в кикбокса, точно в стил К1. Международна среща, сериозна категория, така че ни очаква един много добър сблъсък. Нека да кажем, че Руско Турманов е в ринга и ще бъде рефер на този международен двубой. Много опит има Роко. Пропусна да чуеш музиката, може би, на Да, малко се поразвълнувах, тъй като наистина очаквам един много сериозен сблъсък. Сега да видим Милош Йованович. Дали пък няма да излезе на Йованов Иванки или нещо по-друг вариант. Много по-различно от... От очакваното. Да. Една доста по-метална група, но така е предпочел. Виждам, че нашето момче въобще не се притеснява. Да, доста спокоен изглежда. Ти каза сръбската школа, съвсем скоро заедно с теб отново имахме честа да коментираме сблъсъци на представители на Сърбия от поредното издание на Infusion. Много силни бойци и идва и достойна смяна при тях, което означава, че работят здраво на всички фронтове и във всички стилове. Да, от много години са се доказали на аматьорския кикбокс ринг, така и на професионалния, и съм убедена, че това ще се докаже в този двубой. А това беше състезателя с интересната прическа. Еми няма как да ни направят впечатление тези неща. Поздравяват се двамата. Доста съсредоточен изглежда Йованович. Атрактивно. И заяви вече, че това е един от най-опитните ни съдии, така че със сигурност ни е гарантирано поне безпристрастно съдийство. 75 кг е една от най-трактивните категории в кикбокса, така че наистина очакваме един много интересен двубой. Да, добре, ще ги различавате. Никола Николов с бели гащета, малко по-висок от своя съперник. Разбрахме вече, че ръстовото превъзходство няма никакво значение. А Милош Йованович с черните гащета веднага започват. Тук предимство за българския състезател. Успя в първите секунди да надиграе сърбина. Но иска да му вземе страховище от самото начало. Падна тук един кик, но нямаше много сила в този удар. Доста по-силни и мощни са ударите на Никола. Добра кондиция още в самото начало. Не чуваме от него его да продължи комбинацията до край. Сърбинът по-прибран, така компактен в началото. Никола Николов е с високо вдигнат гард. По-прибран. И на мен лично ударите на Милош Йованович, боксовите му удари не ми изглеждат така много, много тежки. Пробва тук една дясна блатия, която изненада българския боец.
доста често използва и лоу кик. В смисъл, че явно е по-така разнообразен, може би. Не знам как е било разузнаването, но сигурно добре са го проучили. Това е хубавото, когато среща се професионални, че имаш време да се подготвиш. Много добра комбинация, тук много добър удар на Никола Николов. Да, чуваме аплодисменти, да съживи малко публиката. Когато е професионален двубой, имаш повече време да разузнаеш противника и се концентрираш само върху него и върху едната среща, която играеш. Има много плюсове. Това е от двете страни, докато при аматьорските срещи де-факто ти разбираш в деня кога, с кого и трябва много време бързо да нагласиш системата в главата си. Последни секунди на този първи рунд. Мисля, че представите на Шуменска крепост, така с леко предимство. Ето сега отново. Много добър фронткик тук, висок. Опитва се да го държи на дистанция. Николов успява за сега. Това, което прави впечатление българския бойц е, че успява да връща след комбинацията на сърбина. Ето го и гонга. Сърбина дигна ръка, явно и той е доволен от представянето си. Аз не видях точно от кое, но... Сега тук като гледаме на забавен каданс. Добро попадение тук. Да, отцели много добре момента. Силна дясна ръка има Никола Николов. Този кик на няколко пъти също попадна. Аз пак съм разсеян от музиката. Страхотно парче на Judas, Painkiller. Бих казал, че диджеят, мога ти е конкуренция тук, добре се спре. С музикалните формати. Да, атмосферата така е подходяща с тази музика. Публиката обаче много не реагира. Виждаме един световен шампион, между другото, по Muay Thai в ъгъла. Ето го с червената тениска. Аз гледам сред VIP масите. Извинявам се. Аз нека да вметна, че Руско Турманов казах и е реферирал на мои срещи. Много ми харесва така хладнокръвното му излъчване, когато е в ринга, така много внимателно наблюдава. Всява респект, така и уважение. Абсолютно, и не да. Се намесва така да разкъсва да играта. Разделя, да, точно. Абсолютно. Точно когато трябва. Да. Много опитен, много години е в тези среди. Аз много уважавам този човек. Много е допринесъл за българския кикбокс и бокс. Ма каза, че имаше доста добри спомени от него, значи така ти е на академ. Ами на времето при мене той ме молеше да играе повече от един рунд, защото просто явно се стоеше на ринга. Ай, ти си удължаваш удоволствието. Не, аз приключвах много рано, а пък той искаше просто да покаже малко повече, така че можем да стоим на ринга. Това тук мисля, че се подклъзва. Подклъзва, да. Ти каза вече един път за тия написи за рекламите, които... Да, наистина, на хората, когато не са били в ринга, това може би въобще не им прави впечатление, но когато аз съм играла кикбокс без протектори, наистина е много разсейващо, тъй като ти във всеки един момент, когато стъпиш на тази реклама, си хлъзгаш. Йоламич като че ли се активизира малко втория рунд, върви напред, така овладява центъра, инициативата, сега се размина с един апъркът на Николов. Силна дясна ръка. Много рано се измориха поне според мен, още в средата на втория рунд. Ами някой път адреналина, напрежението, но много неща влияят. Не само физическата подготовка. Отново силната дясна ръка на Никола Николов. Да, но тук Йоланович вкара доста по-тежко ударение. Да, в втория рунд определено сърбина е този, който върви напред и притиска
шуменския състезател към въжетата. Като се погледна към своя ъгъл, със сигурност няма съдоволни. Тук много опасно се беше навел и позволи коляното да му попадне. Пробва бекфист сърбина, явно и той е така е следял внимателно, какво се случва до сега. Да. Това, което на мен прави впечатление, че наистина нашия състезател, нашия казвам българския боец, много се измори в този втори рунд. Не е толкова активен. Тръгнах много добро темпо, явно не си имам разпределил много силите и сега... Не знам каква е причината, тъй като не вярвам да не е натрениран, имайки предвид добрия клуб, който представлява. Но определено втория рунд яде много бой. Да, сърбина дори си позволи тук удар Супермен. Край на този така не особено добър за нашия състезател. Трябва да смени изцяло играта си в последния рунд. Предполагам са три, тъй като не сме. Да. Три рунда, значи последния рунд трябва рязко да влезе отново, да се върне в играта. А тук пък аз разбирам музиката, малко на немски. А да, забравихме на твоя период в Бундеслигата. И ако не е друго, силен... поне език се научва. Да, да. Много силен рунд тук за сръбския боец. Аз казах, че наблюденията ми по международни състезания винаги са били така една много силна школа. И на бокса, и на кикбокса имат много успели състезатели. Ето тук това хубаво така намерение беше за този апаркът, но се размина. Те сърбите са доста големи националисти, няма спорт по принцип, ето тук сега обаче много тежък също на брадата на Николов. Много не видяхме дългите комбинации, които правеше в първия рунд Никола Николов. Да се надяваме, че успял да възстанови, да събере максимално сили тези последни 3 минути. Тук ще имат малко повече време, предполагам ще поизчистят ринга. Да, фъга на сръбския състезател, най-вероятно вода може би да. Ето колко стриктен е важно. Защо казваш вода? Може нещо друго да им дават. Аз по принцип съм си искала. Ама не са ти давали. Ей, кой каза? Това са вече... Тайни от кухнята. Да. Отново е притиснат Никола Николов. Тук обаче съживяване, да. Не знам, пречупи се нещо след много добър първи рунд. Дали някой от пъркетите на... Милош е попаднал и това е... Нямам представа какво се случи, лично аз не го очаквах. Поразклатен е доста. Хубав локик тук. Разбира се, публиката е така много в матча. Особено дамската част... Ами емоционална работа. Ядосват се, да, че да подкрепят своето момче, но... За съжаление, инерцията във втория рунд така не толкова голяма степен, но продължава. Въпреки, че сега Николов успява да отвърне, така да контрира. Във втория беше направо глави. Висок хайкик, страхотен удар. Ами сега е момента, според мен, публиката абсолютно, да го подкрепи. Да. Има достатъчно време, за да успее да си свърши работата и да остане доволен от себе си. Да, то е лесно, когато вървиш напред и да те аплодират, но когато си притиснат, тогава трябва да получиш помощ. Има доста време още, минута и половина. Поизцеди се физически. Да, тук вече трябва да разчита на волята си. Не, че и сърбина не диша тежко. Отново силната дясна ръка. Пробва да върне така сърбина, да му покаже, да, влизат ама и аз имам. Да. Мисля, че доста позволи на сърбина да се отпусне. О, сега добре. Но по-често трябва да го правя. Тук удара не попадна. Да. Успя да... Опита се да хитрува Йованович, да. Така, да впечатли съдиите, но едва ли ще издържи руско турно в останалите.
Между другото, въртящия кика Оширо Гери, който направи Никола Николов, изисква доста голяма кондиция. Особено имайки предвид в това състояние. Но... отново свали така предизвикателно. Изглежда наистина доста изморен. Но чуден съм аз. Аз също. Тъй като съм убедена, че може много повече. Това се личи, показва в първия рунд. Очаква с надежда гонга. Сега... Бекфиста му тук попадна много... Да. Защита обаче му е някаква, вече няма защита направо. Точно, да. Това не беше чист удар, но в този момент много малко, да. Всеки момент чакваме гонга. Ой, той направо си е на ръба, в предела на силите Никола Николов. Тук трябваше, да. Бързата реакция на Руско Турманов. Чак на момента. Аз за първи път виждам толкова изморен. Много изморен, наистина много изцеден. Възможно е, подозирам да е свалял много килограми и това да му е оказало това изтощение на организма, ако му се е наложило да сваля повече килограми за тази среща. Според мен сръбския щаб по-добре разпредели силите си. Така след слаб първи рунд, втори и третия бяха доста по-убедителни. Да, да, но нека само да кажа, че наистина, когато един състезател сваля много килограми, е много трудно да има тази сила, за да играе профи срещи в три рунда. Тъй като наистина видяхме много от това момче в първия рунд, не можем да не кажем, че няма качества. Но във втори и третия постъпи инициативата. Да видим какво ще бъде решението на серията. Интересно. Все пак и двамата се измориха доста. Да, на мен също ми е много интересно, имайки предвид, че Никола Николов от Шуменска крепост в Шумен. Дали ще... ето решение. Екстра рунд въобще не е добро решение. Екстра рунд въобще не е добро решение. Мисля, че тук трябваше да взимат, имайки предвид това, че двамата, точно. Да. Но може пък това е добър шанс за Никола Николов, се казва. Определено според мен то е... Дават му възможност. Да. Дадам само да посъбере малко сили. Християн Тотев така е доста оживен отдолу. И ще го надъхат определено. Повече е такива изпълнения трябва да видим от негова страна. И аз съм учуден, че такова решение, но така са решили съдиите. Това се влиза по принцип в правилника. Мисля, че зависи вече от самата организация, но съм наблюдавала два допълнителни рунда. Знам, че при карате кикбоксинг се получава много често равенство и дори се стигат и до тамишивари, до чупане на дъски, но за бокса, специално за галите, поне по-рядко се случва. Дори Добромир Иванов, един от организаторите, може би е забравил да спомене, че има такъв вариант. Но както и ти каза, при тази умора и на двамата, много такова едно странно решение, бих казал. Мен ми направи впечатление, че дори треньора на Шуменска крепост Галин Методиев така доста учудено погледна и той дори не очакваше това. Може би очакваше да има съдийско решение. Но да, добра възможност, дано... Да видим сега. Да видим... Дано се възстанови. За съжаление, обаче отново Иванович почва по-агресивно. Валят съвети към Никола Николов. Дали ги чува в момента, вече е друг въпрос. Сега добре отвърна тук. Да, определено може сме доволни, пък зрелищен матч се получава. Въпреки умората. Да, малко по-кондиционен е Никола Николов в допълнителния рунд, отколкото в последния и втория. Тук със сигурно ще видим доста братски прегръдки. Няма как да се почуват. Може да има само бой, трябва да има и любов. Да. Отново пробва близкия бекфист. Този бекфист така от близка дистанция е много опасен, защото не се вижда замаха и не може да се избегне по никакъв начин. Много и... И умората му някакси е много видима, така отпуска ръце и се вижда, че... Аз вече си мисля, че пък може би Никола Николов се е готвил да играе един рунд.
А, ето това е тактика. Това наистина, да. И не се е получило това и се явно, е изразходвало така, максимум. Абсолютно, да. Абсолютно. И тук съм съгласен с тебе напълно. Най-вероятно такава е била тактика, но след като не се получи, виждаш какво се получава след това. Ами някой път, като се пренахъсваш, така да се каже, случват си такива неща. И играй пред родна публика, нормална е адреналина. Не, че Милош Иванович показва някакви супер... Не, аз съм... Това, което мога да кажа е, че Никола Николов от двамата лично за мен е по-добрия боец. Просто тук физическия капацитет не му достига, за да покаже потенциала си. Няма да видим сега, има последни секунди отново. Отново високия... кик. И сега се размива. Ами, според мен пак ще бъде много трудно да седите. Чувам Краси Димов така ляво круше, ляво круше. Убеден съм, че това е неговия глас. Еми да, да, всичко от себе си, но... Силна подкрепа в публиката. Всички искат да успее Никола Николов. Но пък все още кондиционен и в последните секунди... Аз съм по-доволен, колкото в третия рунд. Допълнително да го изкара добре. Да, аз дори не очаквах, имайки предвид как завърши третия рунд. Дори не очаквах, че така... Посъбрал се, да? Да. Да видим сега какво е решението все пак. Дигна и двете ръце Милош Иванович, очаквайки успеха. Така видяхме и хидната му усмивка, като обявиха за четвъртия рунд. Сега да видим, ако сме изтървали някаква комбинация. Разбрахме, че победителят ще бъде награден от един от организаторите Здравко Кузманов, обаче кой ще бъде този победител? Наистина трудно решение за съдиите. Ето тук е едно добро попадение на Никола Николов. Другото, най-изнервящото е, когато се чака съдийското решение. Еми... Напрежението е много голямо. Ето много... когато си сигурен в себе си убедително, да, но когато е на кантар, вече наистина... Особено при този допълнителен екстра рунд. Да, доста консултации тук. Трудно ще бъде победата, но да видим за кого. Аз не мога да кажа на кого ще дигне ръката Руско Турманов. Съспенс. И победата е за Милош Иванович. В крайна сметка според тези справедливо. Да. Мисля, че е справедливо, тъй като имайки преди силния втори рунд, третия рунд... Първият беше за Никола, да, другите два за Сърбина, да. Четвъртия е равностоен. Аз мисля, че четвъртия беше наистина равен, но определено втория и третия бяха за сръбския боец. И ми прави впечатление, че не побутнаха шуменския боец. Да, очаквахме някакъв реверанс, може би. Доста така колегиално поступиха в този случай. Да видим какво ще сподели сега Милош Иванович. Тук е момента да споменим, да издам второто издание на Savage's Kickboxing. Ще се проведе във Варна на 28 септември в Двореца на културата и спорта, така че Пламена може да... Аз точно веднага тръгнах да казвам, че съм свободна. На датата, да. Ще уведомим организаторите. Сега обаче да се насочим към, би казал, най-нежния сблъсък от гала вечерта. Дамите Полина Меториева от Шуменска крепост, категория 60 кг срещу друга представителка на Сърбия, Нада Милианчевич. Така че тук Пламена ще се развихри. Ами аз да кажа, че... Да, чуваме тук титулованата българска състезателка. Да, петкратна шампионка на България, да споменем. Балканска, на второ място на световната купа, вице-европейска. Доста постижение за Полина, която така на не е много голяма възраст. Крехка би казал, още има на къде да се развива. Да, аз исках да кажа, че когато така дори настръхвам като гледам, когато бях в Германия, тя така започваше своето изкачване по стълбичката на успеха.
и голям респект за това момиче. Лично аз знам колко е трудно да тренираш с мъже, през какво преминава и нека да й пожелаем успех. Така за самочувствие, добре. Сега да видим, обаче съм леко притеснен от тази сръбска школа. Казахме вече световна европейска шампионка на вакуум. Мисля, че това достатъчно, няма нужда да говорим повече. С треньора Александър Топич от неговата школа, колкото знам, един от водещите в Сърбия. Аз пак се повтарям, че много сериозна е сръбската школа. Нека да видим как ще излезе. Добър избор на музика. Да, одобрявам. Бях, че клатиш удовлетелна глава. И тя е с така интересна прическа. Да, рефер ще бъде Марио Иванов. И да, ние знаем, че българките винаги са най-красиви, но и сръбкините ми се, че тук одобрявам Надя Милианчевич. Така да казвам, добро попадение. Добро попадение. На кое? Комбинацията. Комбинацията, да. Но естествено, че стискаме палци за Полина Методиева. Както и ти каза, момиче с голямо бъдеще. 60 кг категорията, една сериозна категория при дамите. Наскоро дори заедно бяхме, когато коментирахме такъв сблъсък на близка категория. Да, нека както да и ти каза, си пожелая на нашото момиче пък Полина да вземе и тя участие на, защо пак не, на Bigger's Better. Да, и харесва ми екипировката на Надя Милянчевич, както и ти каза. Добре, ето стига с тия шорти и гащета, ето по-така разнообразна. Да видим сега обаче. Полина е малко по-висока, може би съвсем малка разлика. Ти си наблюдавала кои са силните оръжия на Полина Методиева? Ами да ти кажа, аз знам, че тя така последно тръгна да се развива и към професионалния кикбокс. Съжаление, нямах възможност да наблюдавам нейните двубои на профи ринга, но като по-малко така имам много добри впечатления от нея. Внимателни и предпазливи са, да, в този първи момент. Доста така рисковано обаче влиза сръбкинята. Тръгва с дясна ръка, тръгва директно с десен лоу-кик. Това е така... т.е. тя знае, че в близката дистанция тя ще бъде по-силната. Ето отново с дясна ръка в тялото. Да, чувства се сигурно в близкия бой. Овладя центъра. Тя принуждава нашата съседка да извършва повече движение. Виждаме, че ето сега получава необходимата подкрепа от публиката. Брейк, команда имаше, да, крачка назад и отново. Предупреди я, Марио Иванов. Да, Демнат се още. По принцип, доста сериозна е противничката на нашото момиче. Сега добре засече тук. И в двата щаба толкова много указания, не виждам как могат да ги чуят, пък камо ли да ги изпълнят. Ами на мен винаги ми е много така смешно, като чуя някой гър ръците. Да, в принцип, нали, много правилно, обаче ляв право в трупа. На мен ми харесва Надя, как се представя до момента, имайки предвид, че рискува отново с тези директни десни.
Тук добре се измъкна, хубав изкиваш, успя да избегне. Аз не мисля, че това са възможности на Полина Методиева. Мисля, че се разгърне във втори и в третия рунд. Надяваме се, нека да сега ще чуем какво ще... Тоест няма да успеем да чуем, но тя ще чуе. Езика на тялото, чуе. Да. Спокойни са. Да видим ние още веднъж най-добрите изпълнения тук. Поне според мен така едно предложение може да предложим за второто издание на Гала вечерта да има поне още един женски двубой. Отново казвам, че съм свободна. Да, това вече го разбрахме, ще кажем на организаторите. Ако ти намерят някой така сръбска представителка от Степана Надя. О, с удоволствие. Аз предпочитам да се бия срещу състезатели, с които мога да се бия. Така и така си почна, мога да кажеш направо кого да поканят. Еми, когато се избират. А коя категория ще е удобна? Еми, така, по принцип, те много добре си знаят, но ще им дам възможност малко да качат левила, тъй като знам, че е по-атрактивно, малко по-сериозната категория, така че имат добра възможност. Има време, да, 3 месеца. Ляфа паркет, тук беше по-скоро избутване причината на поля да докосне въжетата. Не, наистина, аз толкова много указания не виждам как може да ги осмисли пък и да ги реализира. Те валят постоянно какви комбинации да използва и удари. Мисля, че е малко объркващо. А тя се е свикнала. Не чувам нищо от сръбския лъгъл, обаче там са много по-спокойни. Ето и публиката сега се събуди, окоражава я. Мисля, че трябва да покаже повече втори рунд. Не се отчупва нашето момиче. Не се отпуска и... Да. Определено има потенциал, възможности, какво да покаже. Може би е респектирана. Да, се поактивизира малко. Все пак богата визитка на нейната съперничка. Ами не знам, аз следвайки по... Тя наистина има малко професионален опит. Така, предполагам, че и зрителите чуват... Тук много добър, да, висок е... Изненада е. Просто трябва поля да е по-активна. Да, втория рунд. Доста пасивна е в дебнаци, да, с ръкината. Може пък сега тактиката да е атака в третия, не знам, така да е заложено, както... На съжаление отново така отстъпи в ъгъла и сега неприятно там може да бъде. Добре се защитава тук, но както и ти каза, трябва малко повече да атакува. Сега получи няколко удара. Сръбкинята, да. Добра е на близкия бой, но успява да скъсява дистанцията и... Силен на ляфа паркет имаше тук, обаче мъж се да реагира поля. Ух, видяхме се с каква злоба избута. Да, това ще я да кажа, че лицето на сръбкинята е така доста... Отново ляфа паркет. Какво ще кажеш за този втори рунд? Не съм доволна. Не съм. Пак казвам, че... Много люто гледа сръбкинята. Да си гледа. Явно нещо са и дали там чушки, нещо преди мача. Но нашето момиче има потенциал, има възможности и много се надявам да ги видим в следващия рунд. Тук просто даде много възможност на сръбкинята. Аз имах възможност скоро да я коментирам от вътрешния календар един двубой. Беше тя, която владееше инициативата, водеше мача и се чувства явно по-добре тук. Не е във свои води. Да, аз пак казвам, че нямам
представа колко точно са професионалните срещи, но не са много. Ако не се лъжа, това е третия професионален двубой, но не съм убедена в това. Нека да й пожелаем успех. Сега готова, ето виждаме с какъв хъс готова да почне третия рунд. Да, тя не е от страхливите бойци, просто трябва да е активна. Да й го пожелаем. Трети решаващ рунд, уважаеми зрители. Първият удар беше за българската състезателка. Тук обаче стръпкинята отново взима надмощи. Ето чухме и сръбския треньор. Да, че и той се обажда. Доста по-рязка е Надя. Добър ескиваш, преди малко видяхме. Ако продължава така, две минути има още, но нямам добри предчувствия за крайния изход. Не знам, ти предполагам и ти чуваш указанията, да, от българския да. Гъл. Просто скована е поля и явно идва просто много рано в нейния професионален опит се среща с много сериозна... Все пак е пред своя публика на родна земя, трябва да даде всичко от себе си. Да, тя самата... Самото това, че се е качила на ринга, дава всичко от себе си, защото пак казвам, наистина имайки предвид това, че има малко професионален опит срещу титулована състезателка. Не, аз пак се повторя, мисля, че е респектирана от Емилиянчевич, че не дава така пълния си потенциал, има още много, но не че не се стара и няма желание. Просто много рано в кариерата ѝ се случва този сблъсък. Да се отпусне малко, това последна минута остава, мисля, че тук вече каквото е останало, трябва да го даре всичко, обаче продължава да инкасира така тежки удари от Надя Милянчевич. Сега реферът направи забележка за този опасен удар. Отвръща, но много епизодично на Методиева. Силна дясна ръка на сръбкинята. Определено това не е най-силният матч на Полина Методиева. Оживи се публиката, но... Подкрепят, а? И умората вече си казва думата. Сега и видяхме, че Надя на колене, но подхлъзваме вече. Последни секунди. Вау, много си ядоса обаче тая Надя. Ех, че не съм 60 кг. Точно това е идеална съперничка за Пламена Димова, но има лека разлика. Не е много леко в килограмите. Много обичам такива състезателки, така, дето показват нежната си злоба. А, ластик се разпърля. Да, точно, да. Аксесуарите понамаляха, но... Пак каза, че така имам друго усещане, че няма да е българска победата. Не. Много искахме, наистина, но по-скоро аз отново казвам, че мисля, че много рано се случи този бой при нашото момиче. Въпреки всичко... Да, виж колко скромно е навела глава. Уверена е Надя Емилиянчевич. Да, напълно единодушно. Не мисля, че... Не беше много изненада. Не мисля, че трябваше да има съмнение на кого да. Ще се вдигне ръката. Макар, че очакваме много повече от една световна европейска шампионка на вака, но достатъчно, колкото да стигне до крайният успех. Дали ще пожелая сега да споделя нещо с зрителите?
Не можах да чуя точно. Аз също не можах да чуя, тъй като нямаше много въздух и малко трудно успяхме да разберем какво каза победителката. Еми да, да пожелаем успехи на нея и на Полина Методиева. Сега обаче се насочваме към черешката на тортата. Тук имаш възможност да коментираш своя добър приятел Рангел Иванов, който излиза в битката за интерконтиненталната титла в версия дама. От варненския клуб Dream срещу силния словак Стефан Сипус. Много опитен боец е Рангел Иванов.